Здрасти на всички, пешката! Искам да казвам, че се обръщам вече в Ром. Ставам Ром, спирам да плащам тока, спирам да плащам водата и ставам онеправдан. Онеправдан, защото няма пари, няма пари, няма работа и съм си харесал една жена, баща има много хубава къща, точно под мол, верно отдолу, в канала, в канала, построил къщата там и каза, че ако се оженя за дъщеря му и получа официално документ за Ром, мога да строя къща където си ми харесва и да правя каквото си ми харесва, защото ставам специален, специален. И от тук насетне спирам плаща тока, спирам плаща водата и почвам да бъда истинско Ром. Много хубаво ще бъде, строя къща където ми падне и правя по цял ден каквото ми харесва. Много яко. И така, вече не съм пешката БГ, вече съм пешката Рома. Много готино. И така, очаквайте какво се случва с моя живот в ромската махала съвсем скоро.